Здравейте на всички, аз съм Клипър БГ и днес играм в Пепа България и малко Пепе. И горе съм с X-Ray, но няма да мине. Само някой да ми пише на МСГ, що ще стане фейл. Аре. Това не можа го килна. Някой? О, импулсите бъл. Фак, бързо, фак, нямам добре. Но това се вземе едно така. Но защо? И каквата? Извинете, излеземе нещо. То ли ма би, аре, букук, буди. Аре ви, добре, няма хора за Пепе, то си е ясно. Какво ми става, някакви безбройни... Охо, там става Пепе. Ма нека си вземем една ябълка. Излизни още един път. Още един път излизни. Плиз, излизни. Аре. Не ми се крие, аре, Мишок. Къде имаше ендерче? Имам ли спаунер? Тук вече. Аз още не съм си приготвил за Пепе, импулсите бъл... Какво? Това супер тъпо е. Тази зона е тъпа, тук не може да се разбере. То никой не скача. Не се спиш, питка. Сумре! Фак! Няма да умре. Или ще умре, или не. О, става Пепе! Пе! Някой да е излезнил, е. Не го пусти. То е. О, там някак си излезна. Чува се сега. И заслужа. О, това ще го бутна. О, гъл е то вътре. Или... Баси, много тъпо. Няма Пепе. Няма хора за Пепе. Чакай го видим то меч. Колко сърца си ми? То. Как ще го остава? Колко път да си го? Малко ще го... Някакъв трябва да ми скочи. Някакъв да излезе. Просто само го пробвам. Взем това. Но не взимаш 4. Едвака или къвто си там.
Искам някакъв тези. То сгодненько, нищо няма направо. Да, някакви хора за ПП. Скуко. Аре, някакъв няма ли да скочи? Аре, аз се скоча. О, що се трупа тук като някакви селендори? О, легендарка. То се ако хвърли легендарката се изкепа. Аз не виждам нищо, Хвърля. Абе, аре, какво за два легендарки? То няма ги хвърля. Абе, много ми пука, Прецаках се сам. Хвърли ли ги? Аз ще взем. Още. Абе, хвърля ли ги, какво прави това, Абе, още. Аре, оп. Не знам, показателния сказ. То няма го пусна, аз ви казвам. Аре, излез като си толкова отворен, аре. Аре, като си толкова отворен, И сейчас се напише по... О май гад. Dentro. Hasta la parada.
Той ще видим. Но хора мислят това да е от клипа. Мале, майко! Мале! Ето, няма. Не всички. Да. Нали го мой човек? И... Еми да, мисля това да от клипа. Ами коментирайте, абонирайте за канала ми, ако ви харесват клиповете. Дайте по един лайк и до скоро.